Така, хора, връщаме се с четвърта част. Да видите какво сме направили. Така. Не беше викнат полиция, бе. Ела да ви. Ема си майките. Ай, честито. Има вече този телевизор дупка отзад. Така. Yes. Не дей да го чупиш. Трябва да му извадиме частите. Дай, това спим да направя. Ние го направихме на гъс. Чакай, мърдни. Мърдни нещо. Майко! Не бе, гледай се как се прави. Не дей. Не бе, стига бе, Иване. Ще викнат полиция. Няма. Аз съм чухил много неща. Не са викали. Опа, Не бе, ай тук.